канал 2001. Запиши си и запомни, всяка вечер ще вземеш машинно масло за шебни машини, примесено с малко зехтин, и вътре сложено малко фактически, ако можеш да намериш масло, танково масло. Проблеми с гърлото. Скърцате при кашляне. Масльонка Актив. Без рецепта. В най-близката Железария. Това, което ще правиш като зона, като сила. Ако можеш да намериш оръжейно масло при теб излиза. Оръжейно масло ще включиш в оръжейното масло фактически боров вазелин. Директно боров вазелин и малко парафин. Съвсем леко. Първо искам да пазите пикачопроводовата си система. Тоест бъбриците, чувате ли ме? Чувам. Простатата и очите, както и кръста. Първо искам да пазите пикачопроводовата си система. Тоест бъбриците, простатата и очите, както и кръста.